Добре, добре. Ами, добре, очаквам се да по-често. Там, къде си говорихме? Да, да, да. Ей, там, къде си говорихме, кога ще се върна да си говорим. Че казах, че си там, че не знам. Може да си говорим? Да. Да, така, така. Я виж, Свети. Добре. Какво правиш, бе? Здравей! Здравей!